Tamamnya ini ku gurule. Ai, dai, trague. Basta essa. Arrivi. Dai. Красавец. Ебать, из ума, брат. Допустим, материть. Батареи няма. А, тебе Направо сразу теперь. Коняк или не стремусь. Ходи, у них косо утвариш. Аре. Thank you.
Серьезно, бля? Не ты? Лекция говорит. Я сакахме там. Тръгнем работа, където от бунак, изведнъж се появи зад нея и ще има събой. Майка ти грозна, райба! То с пак ко се е разпял от ката е, ей, да не си от църква е. А, познай. Той камерата е. Кому свежат комби уже? Хули матку. А, батерея. Сейчас я зачем? Правим втора част.